Отпуснете се. Нека добро и приятно усещане обхване цялото ви тяло. Нека всеки мускул и всеки нерв да станат толкова отпуснати, изцяло отпуснати. Сега ръцете са отпуснати, точно като парцалена кукла. Сега изпратете приятна вълна на релаксация по цялото си тяло, от върха на главата до пръстите на краката. Просто оставете всеки мускул и всеки нерв да се отпуснат все повече и повече. Чувствате се все по-спокойни, всеки лек дъх, който поемате. Сънливи и отпуснати. Все по-дълбоко и по-дълбоко. Толкова сте спокойни, толкова отпуснати. Отпускаш се повече с всеки дъх поет. С всеки удар на сърцето си. С всеки звук, който чувате, се отпускате все повече и повече. Нека добро, приятно и усещане обхване цялото ви тяло. Нека всеки мускул, всеки нерв да стават все по-отпуснати, все по-отпуснати. Сега ръцете са още по-отпуснати. Отпуснете челюстта. Отпуснете врата и рамене. Отпуснете кръстата. Сега изпратете още една приятна вълна на релаксация по цялото си тяло, от върха на главата до върховете на пръстите на краката. Просто ставате все по-отпуснати. Всеки мускул и нерв се отпуска все повече и повече. Чувствате се по-спокойни с всеки лек дъх, който поемате. Толкова спокойни и толкова отпуснати. Отпускате се повече и повече. Всеки лек дъх, който поемате, с всеки звук, който чувате. Вижте се в ситуация, в която може да сте загубили нервите си в миналото. Този път вижте себе си под контрол. Вече не отговаряте с гняв. Отговаряте с разбиране и сте спокойни. Не приемате лично нищо. Никой не може да ви извади от вашето спокойствие. Вие избирате спокойствието. Вече не изпитвате нужда да отвръщате. Вече можете да позволите на хората да бъдат себе си и да им позволите техните собствени приоритети. Вече не се ядосвате, защото не са съгласни с вас. Единствената стойност, която има мнението на някой друг, е стойността, която вие му придавате. Вече не се ядосвате, защото тяхното мнение е различно от вашето.
Вие контролирате собствените си емоции и реакцията с гняв е негативна. Сега избирате да бъдете позитивни. Никога повече няма да реагирате с неконтролиран гняв. Вместо да се ядосвате, сега можете да видите тяхната гледна точка. Сега реагирате с разбиране и грижа и сте спокойни. Вие реагирате с положителни мисли и емоции в ума си всеки ден от живота си. Сега ще преброя от 1 до 5 и след това ще кажа напълно осъзнат. Когато преброя до 5, очите ви ще са отворени, ще бъдете напълно осъзнати, чувствате се спокойни, отпочинали, освежени и отпуснати. Добре. 1. Бавно, спокойно. Вие се завръщате отново към пълното си съзнание. 2. Всеки мускул и нерв в тялото ви е отпуснат. Отпуснате и вие се чувствате чудесно. 3. От главата до петите вие се чувствате перфектно във всяко отношение. Физически перфектно, психически перфектно, емоционално спокойни и ведри. 4. Очите ви започват да се чувстват изкрящо ясни. Клепачите се отварят, напълно осъзнати, чувствате се спокойни, освежени, отпочинали, отпуснати, ободрени и пълни с енергия. Номер 5. Вече сте напълно будни, с отворени очи. Поемете дълбоко въздух. Напълнете дробовете и се протегнете.